folklorna osmivka. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Стоян Пътков и се намирам в студийния комплекс на FanFolk TV, където след броени минути започва селекцията за предстоящото тазгодишно издание на детски Пирин Фолк в навечерието на 300-та годишнина на Международен фолклорен фестивал Пирин Фолк Сандански 2022. Кои са участниците, които взимат тази година участие в селекциите за детския Пирин Фолк, предлагам да видите в следващите минути. Фолклорна усмивка. Казвам се Габриела Георгиева Аврамова, на 9 години от град Гоце Делчев. Защо реши да дойдеш на селекцията за детския Пирин Фолк? Ами, защото просто изживяването е много хубаво. Ние не сме тук за наградата, просто за да хората да видят как пея, да могат просто да го изживеем. Притесняваш ли се? Не. А как те прия според теб конкурсното жури? Мисля, че добре ме прие. А коя песен представи? На печалба от Дамам. Ти си била на сцената на Пирин Фолк миналата година, Габи. Ако можеш така да агитираш и другите деца, които те гледат в момента от малкият екран, да им кажеш какво е чувството да си в Сандански. Ами, изживяването е много хубаво. Сцената е страхотна. Самото изживяване има най-различни неща. Сбъдна ли своята мечта миналата година? Да. А искаш и тази година отново да си там? Да. А кой ти подбра тази красива носия? Ами, ризата ми е избродирала баба ми, докато другите неща са от читалището. Само че пафтите и спендарите сме си ги купили. Кой искаш да поздравиш в момента от нашата камера? Еми, журито, господин Аврамов, и ръководителя ми и баба ми. Какво ще пожелаш на всички участници? Ами, успех на всички и дано всички бъдем с първо място. Колко много тихи, скрити чудеса има, повярвай, животът те прекрасен. Със сърцето визги, декри тебе са и покажи. Аз съм Наталия Светлинова Симеонова, живея в Кюстендил и съм на 12, но скоро ще стана на 13. За първа година ли идваш на селекциите? Ами тук за първа година, това ми за първи път. Защо реши да дойдеш? Ами да си пея песента, нали, такива работи. Какво те впечатли в фестивала Пирин Фолк и прецени, че трябва да вземеш участие днес? Ами просто ми хареса. От кога се занимаваш с българска народна музика? Някъде от 1-2 години. Кога искаш да поздравиш от нашата камера, да споменем и твоя вокален педагог? Моя вокален педагог е Иван Стойнев. Добре, кого искаш да поздравиш от нашата камера, на който искаш да благодариш в момента? Иван Стойнев. А коя е песента, която представи? Текри тебе са. Здравейте, казвам се Джимила Кангева и съм град от Якоруда и съм на 13 години. За първи път ли идваш на селекции за Пирин Фолк? Да, за първи път идвам. Защо реши? Еми защото реших, че трябва и аз да опитам да дойда тук и да си показвам таланта. А успя ли да гледаш фестивала по телевизора предните години? Децата бяха уникални, представиха се добре,
най-вече. От кога се занимаваш с народна музика? Ами от 3-4 години. Кой е твой преподавател? Да го поздравим от нашата камера. Георги Вардев. На кого искаш да благодариш? Ами на всички, на него най-вече, понеже той ме подготви да дойда тук. С него репетираме почти всеки ден и така. Колко време ти отне да се подготвиш за днешните селекции? Ами, мога да кажа, 2 седмици най-много. Много ти е хубава носията, предполагам, че е автентична от вашия край? Да. Носията я имат в читалището и си ни я дават там. Разложка се води. Разложка носия? Да. Добре, каква е твоята най-голяма мечта? Еми да стана много по-известна народна певица най-вече. А има ли народен певец, който харесваш и обичаш да слушаш неговите песни? Ами, всички ми харесват. Нямам точно определен любим. Всички ми харесват народни певци. Какво ще пожелаш на всички участници? Ами, пожелавам и към най-вече късмет и да се справят в това, което можат. А теб какво те вдъхновява да се занимаваш с фолклор? Музиката най-вече идва ми отвътре да се занимавам с музика. Още от малка съм имала този талант. А коя е песента, която представи днес? Ами Съдила мома. Емблематична песен за Пиринска Македония. Да. Здравейте, казвам се Ивана Малчева от град Банско и съм на 15 години. Здравейте, аз се казвам Ивона Малчева от град Банско и аз съм на 15 години. За първи път ли идвате на селекциите? Да, за първи път сме тук. Защо избрахте фестивала Пирин Фолк? Защото искаме да усетим тръпката на този фестивал. Това беше нашата мечта, да дойдем на тази голяма сцена. Знаете, че тази година фестивал празнува 30 юбилейни кръгли години. Развитието на детския Пирин Фолк според вас как преминава последните години? Според мен преминава много добре, защото има много таланти. А вие от кога се занимавате с български фолклор? От 4 годишни. Това ни е наследство от дядо ни Тодор Малчов. И сме запалени по музиката от економ Георги Касапинов, който ни дава първите стъпки. Какво ще му кажете от нашата камера? Той ли е вашия вокален педагог? Нашия вокален педагог в момента е госпожа Майя Чакова. А на господин Касапинов какво ще му кажете? Да продължава да предава българската песен и най-вече банската песен на младите поколения. Вас какво ви вдъхновява да се занимавате с български фолклор? Ами искаме да запазим българското и най-вече банското, затова пееме старинни песни. Добре, това ли според вас ви отличава? Ами според мен да, защото тези песни не са много известни и това е нещо ново за хората. Много са ви красиви и носиите. Кой се погрижи да изглеждате по този начин? Ами за носиите се погрижи економ Георги Касапинов. Добре, едно пожелание към всички участници. Да бъдат здрави, да следват своите мечти и да дойдат на тази голяма сцена. А вашата мечта каква е? Моята мечта е да покорявам големите сцени. Сара тебе, моме, мори, калове те гася. Сара тебе, моме, мори, калове те гася. Здравейте, казвам се Стефан Илянова Манчева, на 14 години съм и съм от град София. Защо избра да дойдеш на селекциите? Ами, по принцип, доста време гледам нали, Пирин Фолк, но просто по едно време реших и аз да се участвам и да видя какво е преживяването. А за първи път ли идваш? Да, за първи път ми е. Защо реши да дойдеш? Ами, за да видя какво е изживяването, да опитам друго. Да не е едно и също. С какви впечатления си от развитието на детския Пирин Фолк през годините? Не мога много да кажа по тази тема, но особено много се радвам, нали, че аз в момента участвам. А от колко години се занимаваш с български фолклор? Занимавам се от 8 години и да. А кой е твоят преподавател? Беатрис Александрова. Какво ще ти пожелаеш от нашата камера? Ами пожелавам ми много успех и много се радвам, че ми е преподавател. А теб какво те вдъхновява да се занимаваш с български фолклор?
Ами, вдъхновяваме това, че българският фолклор в днешно време не е толкова разпространен, по-скоро другите жанрове на музиката, и затова просто аз реших да се занимавам именно с това и да покажа на хората, че народната песен е нещо, без което не можем. Каква е твоята най-голяма мечта? Ами, моята мечта е някой ден моите родители да ме видят на голямата сцена. На Пирин фолк? Да. А има ли изпълнител, който харесваш и обичаш неговите песни? Ами да, има много, но ще кажа само един. Гуна Иванова. Имаш прекрасна пиринска носия. Кой се погрижи да изглеждаш по този начин? Много благодаря, моят преподавател. Добре, едно пожелание към всички участници. Ами пожелавам ми да не се притеснявате колкото аз и да си изкарате добре на тази сцена. Казвам София Калинова, на 11 години съм и съм от град София. За първа година ли идваш на селекциите? Да, за първа. Защо избра фестивала Пирин фолк? Защото много ми хареса самото представление и всичко тук, колко е красиво и народно. Кое най-много ти хареса във фестивала? Най-много ми хареса всички как, колко търпение има, колко хубави журита и голямата хубава сцена. А как се развива детския Пирин фолк според теб през годините? Еми, според мен се развива много хубаво, народно и ми харесва много. А ти от колко години се занимаваш с български фолклор? Еми, занимавам се с 4 или от 5 години. А кой е твой преподавател, да го поздравим от нашата камера? Беатрис Александрова. Какво ще й кажеш? Еми, че много я обичам и да продължава все така да ме учи на такива хубави песни. Теб самата какво те вдъхновява да се занимаваш с народна музика? Ами самото изкуство, колко е вълшебно, истинско и това е най-хубавото нещо, което е през живота ми. А каква е твоята най-голяма мечта? Да стана известна певица. Има ли изпълнител или песен, която обичаш да слушаш и се вдъхновяваш от нея? Еми да, има. От друг край е в момента, ама Данилова мама много ми харесва. А имаш ли се любима фолклорна област? Пиринската. Носията ти е много хубава. Кой се погрижи да изглеждаш по този начин? Еми, погрижи се моята учителка Беатриса Александрова да изглеждам така и от училище. Добре, едно пожелание към всички участници. Да не се притесняват и да са все спокойни и няма нищо страшно. Катерино, моме! Моме раждала, каква си вода, моме ти пила. Здравейте, аз се казвам Петрана Георгиева, на 12 години съм и съм от село Бресница. За първи път ли идваш на селекциите? Да. Защо избра фестивала Пирин фолк? Защото съм гледала много от фестивала и ми харесва. Какво най-много ти харесва? Еми, как децата идват и се представят. Това ли ти е любимия фестивал? Да. А има ли песен, която през годините от детския Пирин фолк ти харесва най-много? Ами, нямам любима, защото всички са хубави. А ти от колко години се занимаваш с български фолклор? От 7 годишно. Какво те вдъхновява да се занимаваш с народна музика? България. А има ли преподавател или вокален педагог, който искаш да поздравиш в момента от нашата камера? Учителя ми, госпожа Кристина Георгиева. Какво ще й кажеш от нашата камера? Да е жива и здрава и все така да ни вдъхновява да продължаваме напред. Тя ли ти избра тази красива носия? Да. Коя е твоята най-голяма мечта? Да стана певица. Има ли изпълнител или песен, която обичаш да слушаш? Има. Христо Косашки, Полина Порумова, Бинка Добрева. Много. Добре. И за финал едно пожелание към всички участници, които заедно с теб идвате на селекциите. Ами да дойдат и да не се притесняват, защото няма нищо страшно. Ти беше ли притеснена? Малко в началото. Защо? Еми, за пръв път идвам и
ми е различно от другите фестивали. Казвам здравей на Никола Иванова. Здравей! Здрасти, драго ми е да се видим по този повод. На мен също. Малко съм изненадан, между другото, че си избрал отново селекциите. Защо? Защото емоцията е уникална просто. И тези две години, в които не участвах, ми беше много тъжно, че седях само като публика и гледах. И сега се надявам тази година да участвам и да ме одобрят и отново да изпитам тази емоция. Гледайки те, осъзнавам как годините летят и вече си станала прекрасна млада дама, изглеждаш страхотно и да те поздравя и за клиповете, които гледаме и в ефира на FanFolk TV. Знаеш, че тази година Пирин Фолк отбелязва 300-та си годишнина. С какво наблюдение си от развитието на фестивала, всъщност спрямо от детския Пирин Фолк? Ами с всяка година нещата стават все по-добре и по-добре организационно и всяка година има по-добри и по-добри изпълнители, не само в детския, ами и при възрастните. А при големите? При големите също. Никога не изпускам Пирин Фолк и всяка година, било то на живо или по телевизията, винаги го гледам и не го изпускам. Ти си била на сцената в Летния театър. Разкажи малко на всички зрители пред малкия екран, които не са идвали, да добият малко представа какво е усещането. Усещането в началото е много притеснително. Сърцето винаги ми скача преди да изляза, но вече като излезеш на сцената, се успокояваш и се радваш. И си много щастлив, че си на тази сцена и че се представяш пред толкова много хора, било то присъствено и по телевизията. Ти сама спомена, че не сме се виждали от две години. Доста вече различни времена живеем. Теб самата какво продължава като млада дама да те вдъхновява да се занимаваш с народна музика? Може би това, че няма много хора, които поддържат фолклора и че ако не сме ние младите изпълнители, фолклора ще бъде забравен. Това ли е твоето послание към всички твои колеги, които те гледат в момента? Ами да, да не се отказват просто, защото ако не сме ние, фолклор няма да има. Твоето пожелание към всички участници? Късмет на всички и най-добрия да победи. Памела Папева на 12 години от село Добърско. За първи път ли идваш тук? За втора година. Защо избра отново фестивала Пирин Фолк? Защото харесвам фестивала и искам да се развивам в народната музика. А теб самата като млада дама какво те вдъхновява да се занимаваш с народна музика? Българската музика най-вече. А да поздравим твоя преподавател? Моят преподавател е Марин Бърдарев. Господин Бърдарев, поздравяваме го и ние от нашата камера. А ти какво ще му кажеш? Пожелавам му много здраве и творчески успехи. Знаеш, че тази година Пирин Фолк отбелязва 300-та си годишнина. Според теб как се развива фестивала? Доста добре. А детския Пирин Фолк? Също доста добре, има много нови участници. Има ли някой, който теб самата да те е впечатлил предходните години? Ми да, има много деца, които ме са впечатлили. Много ти е хубава носията. Кой я подбра? Мама. Какво ще ти кажеш от нашата камера? Да бъде жива и здрава. Разкажи ни малко за носията, аз за първи път виждам такава носия. Ми, мама ми е ушила. Пиринска носия е. Добре, как би довършила цитата Пирин Фолк магията на традициите? Шанса да се развиват младите таланти. Добре, а ти какво си пожелаваш? Успех и дано да стигнем до Сандански. А на всички участници, които те гледат в момента? Ако искат да се опитат, да дойдат. Фолклорна усмивка.
За всички пропуснали това предаване, може да се абонирате и да го гледате отново, как да го направите в нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвайте всички ваши любими фолклорни изпълнители в нашия официален Instagram профил FanFolk TV с лято с малки букви на латиница. За всички новини и предстоящи премиери в нашия ефир, може да го направите като сложите палец нагоре в нашата официална Facebook страница FanFolk TV с големи букви на латиница. А за всичко ново и предстоящо, включително и събитията и фестивалите, в нашия ефир на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.